Повечето от вас го познават, така че няма да се спирам на дългата му творческа биография, но ще кажа, че многобройните му изложби у нас и в чужбина винаги са минавали с невероятен успех. Ще кажа, че той присъства във всички сериозни колекции в България, частни. Ще кажа, че той присъства в Националната художествена галерия. Ще кажа, че той присъства в много градски художествени галерии и в една от най-известните световни колекции на изящно изкуство, колекцията на белгийския колекционер Дюго Бутен. Така че той е признат навсякъде по света, слава Богу и у нас. И има защо. Тази вечер, в тези 25 платна, експонирани в галерия Ларго, ние ще открием нещата, които са най-важните и най-ценните за правотата на един дом.